Това е легендарният метод за риболов на обратно дъно. При риболов с него не е необходимо да регулирате плувката. Използва се специално за улов на всякакви големи риби във водата. Той съчетава предимствата на европейския риболов на обратно дъно. На базата на обикновена подлиния е добавена тръба за плаваемост, за да позволи на куката да плава в обратна посока от дъното. Той решава проблемите, че традиционните рибарски куки лесно се забиват на дъното, а примамките лесно се забиват в кал и плевели. След влизане във водата, навикът на естествената любов на рибата да яде динамична стръв се използва, за да примами рибата да поеме стръвта, което значително подобрява скоростта на улавяне на рибата. Обратната долна подлиния е опакована с 5 чифта. Оборудвана е с различни по големина куки за риболов, които могат да се използват за различни видове риби. Приятели, които искат да хванат голяма риба, могат да опитат този метод.